Това, с което се занимаваме, е кулинарно ателие. Хората от Хранкоп ни познават чрез хляба, но доста от тях идват и тук като гости на сладкарницата и знаят, че и други неща правим. Хляб с квас, вярваме, че това е по-добрия хляб. Хляба с квас е естественият начин да се правят нещата, естествената ферментация. Всяко замесване е уникално, всяко замесване си има специфични такива моменти, още при замесването. И всеки хляб се получава различно всеки ден. Това, което произвеждаме в нашето кулинарно ателие, са няколко вида хляб, лимец, хляб от ръж, смес от лимец и ръж, ръж и пшеница с различни ядки, подправки. Имаме по-меки хлябове, ще имаме по-плътни хлябове, по-насищащи. Сладкишите, които произвеждаме, са типа домашни торти, с домашно направени сладка, кремове. Използваме нерафинирана захар, тръстикова за изделията. Всички суровини се вземат от вносители или от местни производители. Стараем се да са или с биологичен произход, или да са от познати производители, които поне знаем как глеждат своите животни или суровините, които ни доставят. Това, което много ми харесва на мен на пазарите, когато отида и лично си предлагам хляба, е, че мога да си поговоря с хората, да разберат те какво търсят. Да им предложа нещо, което те търсят, а не просто да се отърва от хляба и да си замина.